Здравейте, аз съм планетата Земя, да, тази, на която живеете. Имам 3 любими думи. Намали, преизползвай, рециклирай. Те са почти магически думи. Могат да направят всички живи същества, както и мен, много щастливи. А защо почти? Защото без вашата помощ те не могат да осъществят магията. Вие сте магиосниците, които могат да променят света. Първата дума е намали. Нейното приложение започва още в магазина с намаляването на излишни покупки, с намаляването на използване на еднократни нейлонови торби за пазар и заместването им с многократни такива, както например и намаляването на използването на принтера или излишното използване на електроенергия. Нека лампите, телевизора и компютъра работят само когато ги ползвате, но не и през останалото време. Винаги си задавайте въпроса: това необходимо ли ми е? Втората дума е преизползвай. Колко много начини има да преизползваме вече употребени предмети, а знаете ли колко много това ще помогне на природата и на мен, планетата Земя? Ако се замислите, ще откриете, че повечето неща, които се водят за еднократна употреба, всъщност могат да се използват повече от един път. От нейлоновите турбички, пластмасовите прибори до стари дрехи с петна, които може да ползвате за парцали. Третата дума е рециклира, или по-точно казано разделното хвърляне на отпадъци. Това пести енергия, опазва дивата природа и разкрива нови работни места. Ето как рециклирането променя света ни към по-добро. Как да рециклираме правилно? Всички опаковки, направени от хартия, се изхвърлят в синия контейнер. Добре е там да изхвърляш достатъчно чисти опаковки, т.е. хартията да не е силно замърсена или мазна, като например кутията от пица. Гланцираната хартия не се рециклира, тъй като съдържа слой от пластмаса, който не може да се отдели. Стъклото се събира в зеления контейнер. Както и при останалите опаковки, добре е то да бъде почистено. Ако изхвърлиш, например, замърсен или наполовина пълен буркан, той може да замърси всичкото стъкло в контейнера и да го направи по-трудно за рециклиране. Пластмасата се събира в жълтия контейнер. Там могат да се изхвърлят празни, почистени и смачкани пластмасови бутилки, туби и шишета от козметични продукти, пластмасови чаши, тарелки и други. Преосмисляйки постоянно ежедневието си, ще направите живота си не само по-екологичен, но и по-интересен, творчески, изпълнен с нови открития. И само вие можете да промените света, в който живеем, в едно по-чисто и красиво място. Вие сте магиосниците.